Привет на всички приятели на Креарте! Връщам се отново, за да продължа моята обещана поредица от 13 дидактически съвета, които аз намерих много близки до това, което правя в моите онлайн групи по сугестопедия и английски у дома. Има много пряка връзка с сугестопедията. Прекрасният метод на доктор Лозанов, разпространен в цял свят. И така, третият поред съвет гласи следното. Не дейте да имате страх от трудности. Ако ви е трудно да възприемете нови идеи, кажете си, че това е просто една възможност да се изправите пред една новост и да я посрещнете смело с кураж. Знаете ли, че това е всъщност едно от предизвикателствата, които аз забелязвам, че хората срещат в моите групи, защото ние работим над интегрирането на един нов навик и начин за учене, който до голяма степен се противопоставя на стандартната система и не случайно той може да базира на любовта, на свободата, на вдъхновението, но хората срещат наистина голяма вътрешна съпротива и това не минава без трудности. Кажете ми, има ли навик, който да бъде интегриран лесно? Има ли такова нещо? Аз не мисля, че има. По-добре е да започнем промяната с пълното съзнание, че е трудно, с пълната осъзнатост, че трябва да правим търпение и моят съвет, който давам на курсистите е да го раздробят на много малки хапчици, които обаче да всеки ден да приемат. Всеки ден да полагат усилия. Не е лесно. Виждате ли тази красавица тук? Бас-китарата. Купих я с горещата страст и желание да се уча и пълната осъзнатост, че съм кръгла нула. Значи това е важно човек и да знае къде тръгва. Да нямаш някакво супер надуто самочувствие. Да, аз музикално, да не използвам думата инвалид, но наистина не мога да кажа, че имам някаква дарба. Но знаете ли, имам желание и страст. Това е достатъчно да започнеш. В началото почти се отказах, защото направих грешката да форсирам нещата и да започна с музикални произведения, които са прекалено трудни за мен. Голяма грешка. Това може много да те отчае, това може да те откаже и да направиш грешни заключения, че ти не ставаш и няма смисъл изобщо да полагаш усилия. Това се случва понякога и в моите групи. Аз съм виждала хора, които са малко по-големи перфекционисти, малко по-самокритични, взискателни, които се капсулират и аз дори не знам, че се случва. Имала съм и такива случаи, в които хората очакват много от себе си. Аз не очаквам от тях, те очакват от себе си. И да преживеят подобна криза. Слава Богу, сугестопедията ми дойде на помощ и с тази красавица се разбрахме и намерих подходящия подход, защото тук говорим за самообучение, нали? Аз нямам... Моят любим е прекрасен музикант. Това не означава, че задължително трябва, като си много добър музикант, да бъдеш и много добър учител. Не е задължително едното да е свързано с другото, нали? Аз си намерих чудесен курс за бас-китара на френски. И ето ви една прекрасна идея да съчетаеш ученето на език с ученето на музикален инструмент. И най-вече отделям по минутки. Решавам и си казвам, Юля, днес ще отделиш 5 минути. Едно парче само ще изсвириш. Обаче, знаете ли, когато го няма това насилване на нещата, когато знаеш, че го правиш от гледна точка на свободата и на любовта, първите 2 закона в сугестопедията, то ти си иска още и още и още. И в един момент аз не мога да забележа, че са минали 30 минути, че е минал цял час. Ето това е моят съвет за хората, които искат да поддържат английския си вкъщи, да учат самостоятелно. Не само английския. Аз говоря за групите, в които ние работим и в момента имаме такава групата, които водя онлайн за сугестопедия, английски и личностно развитие у дома. Не е случайно личностно развитие, защото за да изградиш навик, трябва да знаеш как да отработиш своите емоции, как да се справиш с всички тези импулси, които те повличат надолу, как да се изправиш пред трудностите
да устоиш с постоянство, с ентусиазъм и с мотивация. Начин има. Запомнете. Раздробете на дребно всичко. И помним, че започваме, че трябва винаги да бъде върху основата на любовта. Не е ли да обичаме това, с което се занимаваме, много трудно се получава. Ако ви се налага временно да минете през етап, в който не понасяте това, което имате да учите, то тогава формулирайте си една дългосрочна цел, за която да работите, да се борите за нея, за да може да имате пламъка, светлината в тунела, която да ви дава надежда да минете през този тунел. Аз минах през това нещо и си струва. Да, понякога вие не правите мечтаната дейност, не работите мечтаната работа, нямате мечтаната връзка и така нататък. Просто имайте надежда в тези мигове и помнете за свободата на духа. Прекрасна вечер на всички!